Стойка Кръстева или Стойка Петрова, както си я знаем с нейното моминско име, влезе в историята на женския бокс на Олимпиадата в Лондон. Тя беше част от една много малка група избраннички, които стъпиха за пръв път на олимпийски боксов ринг в женско състезание под петте преплетени кръга. Сега, десетилетия по-късно, Стойка вече е много по-опитна. Тя се завърна след кратко прекъсване и показа, че е още по-добра от преди. Кръстева е една от трите български боксьори, които ще представляват България на турнира в Токио. Конкуренцията като брой участници ще бъде по-голяма, но както самата Стойка отбелязва, не всички от тях са толкова силни. В интервюто за Спортното джунгла тя разказа още други интересни неща за работата си с легендарния боксьор и треньор Ангел Ангел, за жертвите, които прави нейният личен треньор Боби Георгиев и още доста любопитни неща. Ако видеото ви хареса, абонирайте се за нашия канал, коментирайте отдолу какво мислите за шансовете на Стойка Петрова и очаквайте в следващите дни интервюта с треньорите Петър Лесов и Жуел Арате. Разкажи как преминава тези последни седмици в тренировки, в физическа настройка за Олимпиадата? И супер! Тренираме си по график както вървят нещата. Мисля, че така имаме още някои детайли да доизчистиме технически. Сръбкинята в момента е тук, която също ще участва на квалификацията, която ми е спаринг партньор тази седмица, така че можем да си сравним часовниците, така да се каже, къде сме стигнали. Самата ти как се чувстваш като форма в сравнение с предишни твои състезания, на които си участвала? Предишните състезания нямат значение. Въпросът е сега да сме подготвени, концентрирани, всичко да върви добре, да сме здрави до последно, с една доза късмет да покажем какво сме изградили през изминалото време. Тъй като аз се качвам на ринга, но зад мен стоят доста хора, екип, който се труди постоянно, денонощно, и на които искам да благодаря за тази всеотдайна работа, защото без тях просто нямаше да съм това, което съм в момента. Имаш уникална възможност да работиш заедно с Ангел Ангелов, който е печелил олимпийски медал и като боксьор направил е най-успешното представяне на българския бокс на олимпийски игри в Атланта през 96-та. Колко са важни неговите съвети и кои са нещата, които правят разликата, работейки с него? Със сигурност за мен това е чест, удоволствие да работя с него, тъй като той има опит и като състезател, и като треньор, и поглежда нещата от всякаква гледна точка, така че всеки един съвет, който ми даде, за мен е много важен и ценен. А има ли нещо по-специално, което той промени в твоя стил, в начина ти на тренировки, нещо, което преди не си правила и той ти е обърнал внимание, за да можеш да станеш още по-добра? Всеки един треньор, дали е в клуба, в националния отбор, дали ще е кондиционен треньор, по някакъв начин са допринесли за крайното ми състояние и развитие. Хубавото е, че всеки се опитва да допренесе с каквото може, за да може да се развия като състезател и да бъда в върхова форма по време на Олимпийските игри. Така че не мога да изборя отделни детайли, но със сигурност всички са допринесли за моето развитие. С колко по-различна е Стойка Кръстева в сравнение с Олимпиадата в Лондон? Има една голяма разлика, вече си с друга фамилия, щастливо омъжена. Какви са другите неща, които се промениха при теб? Със сигурност ще съм доста по-различен и състезател, и човек, тъй като минаха доста години, вече съм по-олегнала. Опитвам се така да потисна всички тези емоции и очаквания, защото много често, включайше и на мен на предната олимпиада, това ми изигра така лоша шега. И така искам да съм концентрирана единствено и само в тренировъчния процес до последно и живот и здраве да може да покажем максимума на Олимпийските игри. Така че, може би ще бъде по-уравновесена, по-спокойна и по-уверена. Колко често през тези години си се връщала към онзи четвърт финал с Никола Адамс? Един матч, който реално можеше да промени твоя живот, защото нищо чудно, ако го беше спечелила, след това ти да беше спечелила да завоюваш олимпийското злато.
Колко често съм се връщала, не мога да кажа. Да, със сигурност е имало моменти, в които съм си спомняла този матч. Така съм със съжаление, че е завършил с загуба за мен. Но пък, може би, последно време така го поглеждам от по-позитивната страна, че така е трябвало да се случи и да мина през така по-трудния, по-дългия път, за да стигна до тук. Сега има още една съществена разлика в сравнение с Лондон. Ще бъдете доста повече боксьорки в категорията. Тогава при дебюта на женския бокс бяхте 12. А сега сте, да, мисля, че 26 или 28, нещо такова. 26 са в категория до 51 кг, да. Колко е по-различно от това? Освен, разбира се, че трябва да играеш, може би, минимум още един матч отгоре. И от една страна, да, може би ще трябва да направя повече мачове, но пък от друга страна има доста по-слаби боксьори, които така не се знае къде в схемата ще попадна, те къде ще попаднат, така че за мен това е голяма доза късмет, кой къде ще се падне на жребия. В интерес на истината, ние би трябвало да се готвиме за всички, за всеки един състезател, така че това не мисля, че е от голямо значение. Кои са най-сериозните съпернички в твоята категория до 51 кг? Китайката, момичето от Тайпей, индийката, все класни имена, които през последните години правят доста успехи на големите форуми. Всеки един е опасен до толкова, че иска да се класира максимално напред. Всеки се кача за победа. Не подценяваме нито един състезател, но от друга страна мисля, че и ние не сме за подценяване, така че всеки си има своите шансове. Въпросът е какво ще покаже на ринг. Спомням си предния път, когато си говорихме с теб, беше преди олимпийската квалификация и тогава ти ми каза, че не отиваш да спечелиш квота, а отиваш да спечелиш първото място, за да може след това да бъдеш поставена и съответно да имаш по-лег жреби да играеш евентуално матч по-малко. А какво не ти достигна на полуфинала, за да продължиш напред и да вземеш точки, евентуално избори? Може би сега не е подходящия момент да се връщам назад, тъй като, пак казах, времето до Олимпийските игри е прекалено малко, концентрацията и всичко ми е насочено единствено и само към Олимпийските игри. Какво не ми е достигнало или какво е можело да се промени назад в миналото и да си го коментираме, не мога да върна времето назад, но за сметка на това можем да променим бъдещето, така че концентрацията е изцяло за Олимпийските игри. Също още едно сравнение ще направя с Лондон. Тогава Олимпиадата беше нормална, разстоянията бяха сравнително кратки, сега ви чака дълъг път, там ви чакат едни по-специални мерки покрай коронавируса. Как се отразява това на един олимпиец като теб? Има ли нещо, което допълнително трябва да се подготвиш, да се притесняваш, как ще бъде там? Не, мисля, че инструкциите, които са ни подадени, са доста ясни и няма нещо, което да не знаеме. Всъщност там ще има и хора, които постоянно ще са на разположение, ако имаме някакъв проблем, нещо, въпроси, се отзовават веднага. Не мисля, че пандемията би била от някакво огромно значение от гледна точка за нас като спортисти. Мисля, че голяма част от спортистите, треньорите и въобще всички, които ще присъстваме на Олимпийските игри, или са го изкарали, или са се вакцинирали, така че смятам, че нещата ще бъдат сравнително нормални в това отношение. Ти беше спряла с бокса и Боби Бълджиев ми разказа една много любопитна случка, как случайно сте се засекли на морето и той така ти е подхвърлил като спряваш. То не се пробваш още малко, ай, виж къде е Олимпиадата. Спомняш ли си за този момент и всъщност колко беше трудно да вземеш решение отново да се върнеш към бокса, знаеки през какви лишения трябва да минеш, как всъщност трябва да посветиш живота си, за да можеш да си на литно ниво, да показваш най-доброто, не да си само участник? Да, спомням си го този момент. Преди този момент имаше доста други, в които съпруга ми, личния ми треньор, така се опитваха да ме насърчат да се върна да играя. Но президента на федерацията се опитваше също да не завърне. Така, в времето може би имах нужда от една почивка, защото опита е доста дълъг и всичко това изтощава всеки един човек. Така че може би е трябвало така да си почина и това го поглеждам от добрата страна, да се завърна, да стана още по-силна и така да отидем на тези Олимпийски игри.
Последно, каква цел си поставя Стойка Кръстева за Олимпийските игри в Токио? Целта е да сме здрави и да може да покажем всичко, което сме изградили през това време. Мисля, че то е напълно достатъчно за хубав резултат. Ти бъде последното състезание или може да пробваш евентуално и за следващото олимпийско, която сравнително близко е в сравнение с обичайните цикли олимпийски. Ами, вече не искам да казвам край, да, това ми е последното, нали, защото вече съм го казвала, но след това се завърнах. Така, нека да мине Олимпиадата и след това с ръководство, с треньорски щаб ще имаме възможност да си говориме, да прецениме и така ще бъде едно комплексно решение на доста хора. Защото, както казах, зад мен стоят много-много хора, които може би остават в сянка. И тук е момента, в който искам да благодаря на Министерството, на Българска федерация и на президента господин Инински, на националния треньор Ангел Ангелов, който не спира да изживява моментите с нас, било то хубави и лоши, на личния ми треньор Борислав Георгиев, който така, може би остава дълго време в сянка, но си е зарязал и семейството, само и само да мога да се подготвя на 100%. На съпруга ми, който търпи нон-стоп моите различни настроения, на кондиционния треньор Ивайло Лазаров, който така е на наше разположение почти 24 часа в седмицата, за каквото и да го търсиме, на доктора Иван Иванов, на психолога Иван Иванов, на масажиста Георги Иванов и със сигурност още ред други хора, които може би ще забравя времето. Така на хората, които нон-стоп се грижат за моята подготовка, не само физически, психически, здравословно, по всякакъв начин. Желавам ти да ги зарадваш всички тези хора, да зарадваш българските фенове на спорта. Желая ти лек път, дано всичко да е наред и да покажеш най-доброто, което можеш на ринга и да се завърнеш с един заслужен медал, а защо не и титла, като за един хубав финал на твоята кариера. Благодаря.